Здравейте хора, това са моите два фарара. Там е LR с магазин. Тук имам един да дам блат. Трябва да изкуся тревата, защото е много висока. Стига до предния капак на джипката. И тук ми се е хванал някакъв рой в този стар кошер. Преди малко ги видях, носят прашец. После ще го отворя да видя как ще е. Първо ще погледнем тези двата фарара. Ще им добавя сигурно по един магазин. А вие не забравяйте да се абонирате. А този рой, дето се е хванал там в този 12-так да дам блат, ще го покажа в следващото видео. Затова не забравяйте да се абонирате. Изградили са рамките. Ето. Но все още са празни, няма мед вътре. В съседния град забелязах вчера, че е цъфнала липата. За сега няма да ги пипам, ще погледна още на рамка. Не. Сега ще отворим този съседния. Между другото на този съседния му вземах две рамки с пиво от този кошер. Да видим тук как. Пак изглежда, че и същото. Изградили са ги. Ето. Но все още нямаме вкаран мед. Майката не се е качила все още горе.
Ето ги пчеличките се вижда долу, на долния корпус. За сега така ще ги оставим. Долния корпус гледам, че е пълен с пчели. Днеска сме 8 юни. А вие не забравяйте да се абонирате. Ще дойдем другата или по-другата седмица да видим дали са напълнили мед от липата. Айде, чао!